туризма сегашния Аз не съм Илин казал Димитров, такова но знам името, на последните 5 даже не го знам. Ама Няма кръгли маси, няма... Аз не съм казал такова нещо. Ти в Евронюс имаш интервю на все живо, още казвам, че казваш, не знам. че всеки може да си слага цените, каквито намери за добре. Абсолютно факт. Довърши изречението. Стига Абсолютно. да не влияе негативно на бранша. Това също не може да се каже така, как да не може, няма ограничение за такова нещо. Единственото ограничение, и тук клиента е в много изгодна ситуация. В България има 26 000, 27 000 заведения. Ние сме се наредили тук на морето един до друг. Да, бе, менютата са отвънка 5 евро за царевица, след което го думкат 9 евро за стартор. Менютата са отвънка, четеш менюто и не сядаш в такова заведение. Когато хората спрат да ходят в такива заведения, въпреки че аз продължавам да казвам, че над 200 телефонни разговори имам с всички тук по Черноморието. Още никой не можа да ми каже къде е този тератор за 9 евро. Има ли Има ли го този тератор за 9 евро? Окей, няма такъв, никой не е видял още такъв тератор. Ти плащал ли си за 9 евро тератор? Не съм. Аз също не съм. Оператор сигурно също не. Аз такова нещо не съм видял. И когато има толкова много заведения и менюто отвънка наредени, клиента има право да се избере. И когато клиентите кажат, слушай, какво ти си необосновано скъп, няма да ходи в твоето заведение, ще случат две неща. Или ти ще продължиш да си дотираш явно заведението, в което никой не влиза, или ще затвориш. И ще отпаднеш по естествен път. Сега, за да не се случва това нещо, защото той има много повече зауми в туризма от това, което сега с тебе обсъждаме, ние от 2020 година искаме да има браншова камера на ресторантьорите. Призната от държавата, какво ще рече това? В момента една браншова организация не може да влияе по никакъв начин на бизнес. Аз не мога да дойда при теб и да ти кажа, слушай, какво тук е много скъпа минералната вода. Ще кажеш, аз тази си гледа. Да, ама може да пуснеш 20 сигнала до институции, както правят редица хейтери или нелоялни конкуренти и да ми се изтърси цялата държава на главата, а ти не го правиш. Не го правя, да. Аз предприемам другата логика. Елате тук, дайте да направим една браншова организация, както са строителите, призната от държавата, която вътре имаме право на права и задължения, както казваш ти, и тогава ние ще имаме вменените ни права да регулираме да няма баба от павликени. Ама ти искаш някой даром да ти даде сила. Аз не искам да регулираш. Да ми даде сила. Задавам ти въпрос. Във вашата асоциация имате ли регистър на черните овце? Не, нямаме. Направете. Това се прави онлайн платформа. Нямаш право на нашия оператор нямаш право на издаване на такива. Неофициално. Онлайн платформа за ваше ползване. Виж сега. Това е отварям сайта на асоциацията и виждам, че в Горно Камарци има един ресторант, дето е с черна точка. Измамили са ги, отровили са ги, не знам си какво, и не ходят там. Слушай, ти си от 2 години в този бранш. Виждам, че има много пропуски, които ние сме се пробвали във времето да го правим, обаче искаме по легален начин да го правим. В Австрия има легално това нещо. Аз съм живял в Австрия. Знаеш как работят? Една седмица работя аз, после затварям, една седмица работиш ти, въпросните хоригета. Значи аз съм производител на ябълки, на салами, на не знам си какво, една седмица бачкам после ти, но това е пак свързано с обединение. Аз съм заимствал от тяхната асоциация, те имат две неща там, които са много ценни. Първо е списъка на черните фирми. Официално. Що го нямаш тук? Защото там е вменено от държавата, те имат право. Стига става държава, бе. Дай първо да направим някакво ядро и после гоним държавата. Втория списък, който имат още два списъка. Един е на черни овце, що касае данъци. Другото е черни овце, що касае некоректни работодатели. И третото, черни овце, що касае некоректни работещи. Добре. Защото има много и от тях. При нас всичко това ние сме го предложили под форма, входирали в различни парламенти по няколко пъти. Помежду си, що не го направите? Защото ние търсим законовата форма. Законовата форма никой не може да ме спре, двамата с тебе да си направим регистър на някакви черни овце. Естествено. Това мога да направим. Естествено. Тая Viber група може да прерасне в някакъв друг формат и после това нещо, като набере скорост и сила, да се издумка на масата, пред който да е министър. Няма значение кой управляваш. И в един момент ти ставаш регулаторен орган. Защото ти имаш 3000 ресторанта зад гърба си. Аз съм търсил официалния път това да се направи. В предварителния разговор аз те питам. Заимстване с защо не критикуваш нашите от бранша? Казвам нашите, защото и аз по някакъв начин съм кебапчия и съм продал 5 салати. Защо не критикуваш? До тебе и ти ми кажеш, аз трябва да защитавам интересите. Чакай сега. Аз казвам две неща. Първо, моята работа е да защитавам интересите на бранша и твоята работа е да си обективен на първо място. И второ... Защото ти защитаваш покрай читавите и черните овце защитаваш. Пак казвам, ти явно не си пак слушал мои интервюта. Вие слушате, за съжаление, четете само заглавията. Защото аз многократно казвам, има 27 000 заведения.
В тези 27 000 заведени има черни овце. Добре. Както има черни овце във всеки друг отрасъл на българската икономика. Само, че в този лайв във Фейсбук аз, че има черни овце и казваш, че не можеш да им влияеш по никакъв начин. Така е, да. Можеш, защото на 27 000 ресторанта черните овце са 7 000, 20 000 са читави. И ако тия 20 000 ти си им обединител и си реално обективен и си видиме на страните гъзове в бранша, тогава клиента ще може да те уважава. Уважение не се дава даром. Уважение се печели. Защото в случая аз, ако видя, че някой е застанал до мен и е отворил и лъже и маже и не знам си какво, ще се обадя на тебе и ще ти кажа, слушай, какво е? В Австрия, ако звъннеш на председател на асоциация да му се оплачеш от нелоялна конкуренция, няма ли го смажат? Я в Гърция отвори ресторант между двама гърци, да се настаниме с тебе по средата и да ме баваме цената на цацата, която там се нарича кавъл. Ще ни приключат за 24 часа. България няма такова нещо. И за това е моя вина. Ами за тебе са 3000 ресторанта, на кой да е вината? Моя ли? Добре, окей. Ами добре, ти не може. Значи ти, ако си председател на тази асоциация, трябва да имаш права и задължения. В случая ти играеш ролята едва ли не на падар. Как едните ти пускали тролове, другите ти пускали, манипулирали думите и така нататък. Така е, да. Отварям и зачитам от публичното пространство. Така. Репликата, като нямаш пари за ресторант, тя ще си вкъщи. Това беше преиначено, извадено от контекста от всякъде и е навкарано в твоята уста и се върти къде ли не. Защото ти, казвам ти откъде тръгва, направих си труда да погледна малко. Ти в Евронюс, споменавам ги, няколко пъти ще ги спомена, след малко с сериозна критика към тях и тяхната водеща, не й помня името, ти казваш така, както и твоята реплика я харесаха доста управляващи и я взаимстват. Посещението на ресторант не е екзистенциална и социална дейност. Сиреч, няма да умреш, ако не ходиш на кръчма. Ако ти е скъпо, изчезвай. И оттам става една жлъч спрямо нас. Вече тълкованието си е... Тълкованието е точно това. Не било социална дейност, която да е екзистенциална, да ти свърши живота, ако не отидеш на кръчма. Като нямаш пари, няма да ходиш на кръчма. Не мога да говориш така на клиента. Ти гледаш да си политкоректен с твоите 3000 зад гърба ти в асоциацията, в същото време нямаш никаква филтър и цетка на устата спрямо клиента. И клиента почва 10% недоволни, 10% хейтери. 15, 20, 30, 40 и двамата с тебе тук в момента ставаме едни два алчни гъза, които също, ето сега се отваря момента да те питам, взимат пари от политически партии или в случая ти. Аре да ми обясниш как така политическа партия ще ти дава пари на тебе, за да се занимаваш с ресторанти, че не могат да схванат. Това трябва да го обяснат тези, които го пишат, защото за мен е необяснимо. Значи ние като асоциация комуникираме с всички асоциации заедно, комуникираме с политическите партии, когато искаме промяна в закон, промяна в нещо, когато искаш нещо. И сега ще кажат, те само искат, сега ще ти обясня откъде идват и това само сега, чакай сега, ти не си бил по това време, за да го кажеш, защото то си има причина. До 2020 година, преди COVID, никой не е искал нищо от нас. Не? Някога да си чул някой ресторантьор да ходи да иска нещо, така. Не съм. Така. Никаква логика няма и не знам защо. И пак казвам, това също създадено от тези въпросни мрежи, които за очерняне на даден образ, че той да се откаже, да не дойде никой на негово място, е това същото създаване на пари от партията. За чем ти е някой да ми дава в мене пари? За какво му е на този някой да ми дава пари? И защото казват винаги герб. Защото сега... 3000 ресторанта за тебе, по 50 работника са един на брой хора, които после ще гласуват както им кажеш. Това са абсолютни глупости. Това не са овце. Това са хора, мислещи с бизнес, както си ти на тебе. Може ли да ти каже някой как да гласуваш? Не. Защо реши, че на другите може? Искаш да кажеш, на мен няма да ми се налага да го доказвам. Искаш да кажеш, че хората... ти с твоята позиция трябва да го доказваш. Как ще кажа? Няма хората в нашия бранш и собствените, те не са овце. Това са хора, ти много добре знаеш колко си инвестирал тук труд, пари и душа. Да. Така, имат хора в вериги, инвестирали са милиони. Така. Има малки, инвестирали са колкото са имали. А на тези хора аз ще им кажа, иди и прави това. Няма такова нещо. Ти си в такава позиция, че трябва да се аргументираш и да създадеш такава среда ефирна, че да няма такова тълкование. Сега, защото в момента аз ти казвам, че ако седа от другата страна на бариерата, ще ти кажат, да бе, то просто си пише в Вайбъра, утре гласувате с бюлетина номер 555 и бам, 400 000 гласа, той си прибира паричките в багажника и заминава. Супер. Това е схващане. Това е много хубаво, за съжаление това не се е случило. Нали? Случи ми много по-хубаво, отколкото да правим този бизнес. Съгласен съм. И за това опровергание, пак казвам, ние имаме Viber групи в цялата страна, почти във всеки град. И какво правя аз
отделям също от свободното си време. Всеки път, като има избори... Двамата сме тук в работно време. Ето, всеки път, като има избори, изчитаме програмите на всички партии и ги пускаме в тези Viber групи. Що касае туризъм. Що вкарвате политиката вътре в тия Viber групи в кръчмарите? Как защо? За да знаят, защото хората питат, защо не отидете да говорите с управляващи? Аз казвам... поражда съмнение, бе, човек. Ти ми казваш, че пускаш програмите на партиите в Viber групи, а после казваш, че не се занимавате с гласове. Слушай ме малко. На всички партии, защото хората казват, господин Алибегов, защо не отидете да говорите с Продължаваме Промяната Демократична в България? Те много се интересуват от туризъм. И аз веднага бада програмата и я пускам. Викам, заповядай. То няма туризъм в тази програма. То в никой няма. В никой няма. Да. И хората питат, ма как така никой? Викам, ето това е положението. Но не вада на една-две партии, а вада на всички. И за да е още на всички публикуваме, пишеме писма, трите асоциации, към всички политически сили предизборно, моля за среща, за да чуем какви са вашите приоритети в сектор туризъм. И знаеш ли какво се случва? Какво се случва? Половината отговарят писмено, другата половина въобще не отговарят и може би някой ще покани на среща. Така, което, ако аз съм на твое място, не че искам да съм на твое място, даже не си го и помислям. Да, никой не иска да е на моето място. Ако аз съм на твое място, трябва да стигна сам до извода, че ако искаме някаква промяна, което е много гадна дума, опозориха думата тия партии, ако искам нещо да се подобри, трябва да почнем от малкото към голямото. Сиреч, 3 или 30 хиляди ресторанта, ако не се обединят и не направят едно общество, един микроклимат, едно ядро, което да диктува правилата вътре в себе си и чак тогава извън себе си да иска и да изисква, няма как някой да дойде с магическата пръчка, политик и да оправи бранша. Няма как да стане. Твоята задача е 3 хиляди за тебе, както ги хвалиш, както искаш в техен интерес, както им защитаваш интересите, и да ги укоряваш. Защото черните овце минават под чадъра и защитата на Алибегов и асоциациите, заедно с читавите. И тия черните овце образуват туморите. Пак го казваш без... Казвам го без никакво покритие отзад. Не може в предварителния разговор ти да ми кажеш, аз не ги псувам и не ги мачкам, аз съм тук, за да ги защитавам. Ти ме пита дали да им пускам сигнали. Не мога да пускам на колеги сигнали. Другия път ти пише двойка. Как да не можеш? Не мога. Не, аз това не го умея. 20 ресторанта ти очернят 3000. Затова съм търсил легитимния път през държавата. Легитимният сигнал, както на мене конкурент ми пуска сигнал и ми идва проверка. Твой легитимен път е с твоето положение. Да кажеш, там бай Пешо е гаден ресторантьор, предлага буклук, фирмата му е бушон, не плаща заплати и си наби готвача вчера. Ти си микрофона, който трябва да го излъчи това нещо. Това не трябва да го излъча в медиите. Това мога да го направя по хиляди други начини, но не в медиите. Ама ти не можеш да хвалиш до бай Пешо Иван и Драган и бай Пешо и той между тях отстрани, да мога да си мами и да си гаври и да ебава целия бранш. Няма как, трябва да си обективен, разбираш. Аз съм обективен. Една майка с 5 деца, не им се кара и на 5 или какво? Ние не знаеме кой бай Пешо какъв е. Знаете. Аз нямам достъп до такава информация. Да, бе, нямаш достъп. Аз